Освобождавайте сцената, защото сега ще видим кои са станали мистер и мис Поподай в края на нашото шоу. Публиката избра със своите аплодисменти Вики от Търново. И ето, Вили, ти откъде беше? От Берковица ли? Да. Сега, да ви кажа, вие седите върху първите подаръци. Ето това е за вас от barbaroni.bg. Вие ще получите също така и подаръци от Марсел Тойс. Заповядайте, това е за вас. Ще получите подаръци от Премама. Това е ваучер на стойност 50 лева. Да си купите каквото си пожелаете от този магазин. Като победители получавате и подаръци от издателство Хермес. Това са цветовете с Пинокио. И твоето какво е? Я да видя. Моля се, дай да ти видя твоята книжка. Храните с червената шапчица. Заповядай, много е хубаво. Получавате по един подарък. Столче за автомобил от детски продукти Чиполино. Това е за вас. Всички деца, които са тук на сцената, ще получат подарък от бисквити за куска. Всички деца, които са тук на сцената, ще получат също така безплатна игра детски комплекс Балавници в Младост 3. Заповядайте. Вики, ти ще се ожениш ли за Вили? Не. Защо? Защото аз вече съм си избрала момче. Този Иво, за който стана въпрос. Да. Съжалявам, тя ще става майка, нейния се казва Иво и е много ревнив. Стиснете си ръцете като приятели и като победители в днешното шоу. Поздравете се, хайде, дай ръчичка. Ето така. Довиждане, уважаеми телевизионни зрители. Гледайте ни всяка събота, 8:30 по BTV. Но сега ви представям тортата, от която ще се почерпим всички сладко след края на нашето шоу.